Така, мили приятели, пътувайки насам с автобуса на фирма Arda Tour, лаптопа ми прояви изумителни качества в рамките на обем на батерията, които ми позволиха да създам и следния музикален колаж, който сега ще опитам да ви изпълня. Значи, тази песен, ако това може да се нарече песен, понеже пеене много няма, е посветена, и сега ще бъде поздрав, в нашия Dark Wave Country Club дискотека, за всички тия, които още не ги е пуснал на Сашо Коза. Господин Методиев, ако желая, нека заповяда. Приятели, от името на нашия спонсор бих искал да предам следното послание. Аз бях против да предам това послание, но те ме помолиха учтиво. Анонимните, да се свети тяхното име, които осигуряват предаването на този концерт и цялата галактика, ще направят каквото зависи от тях. Компютрите на всички зависници да се окажат перманентно зависнали. Това аз не мога да го проумея лично да ви кажа. Аз не виждам как някой може на мен да ми завижда. Стефаново, Гълъбник, Дъждовница,
Царко Ивани, казахте ли на майките си, че ще се приберете рано? Айде, че пойдохме! Докторе, докторе! Абе, не ме баба, и ти си от Стара Загора! Те, това ми отпя. Мирише както млякото на мама, мирише на трите долини родни, на Елки, Аконкагуа и Паскуаро, и на диханието ми, когато пея. Песента е от стила класически поп-фолк в изпълнението на нашите български сладки хора. Нека тази песен да бъде и за дудка, която слуша в момента с четири уши, не се слуша като пръсе в рестика. А песента, знаете, че започва с акапелно пеене от рода на трам-те-ду-де, трам-те-ду-де, Скъпи съграждани, чалдата е лош пример за битието ни. Нека на своите Dark Wave пики намушим Азис и го издигнем над барикадите на собствената си ограниченост. Той разбра много добре, че животът е една борба на смърт.
Необходимо ли е да ви казвам каквото и да е още? Така или иначе, нито вие ще чуете, нито аз ще помня. Той разбра много добре, че животът е смърт. Той разбра много добре, че животът е смърт. Много жестоко. И драматично. Време е за днешните поздрави. Призовавам Сатаната, Мефистофел, Белзевул, извинявам се, Луцифер и всичките от втора маса да се срещнат със свети ангелари! Тук извинявам се. Влизаме в непознати територии. Тук не знам какво съм цъкал на компютъра. Не съм бил достатъчно напушен. Едно, две, три, четири, пет. Спиридон, спирт, цял бидон, пенка. Спиридон, спирт, два бидона и стевка. Спиридон, спиридон и спиритовка. Спиридон. Живееше у нас в махалата един със случая Спиридон, но той се отсече главата и си я сложи в бетон. Но съседската квартира се завъдил, звяр ужасен се завъдил, звяр ужасен не ми било, звяр ужасен не ми било, анархисти. Връщаме се в миналото, едва с 5 минути. Но колко тежат тези загубени 5 минути от животите ви? Някой, ако желая да каже нещо, микрофона е ваш, заповядайте. Не, без това не ме интересува колко хора. Сашо, заповядай на сцената. Опска. Кида, тогава ти имам лъци. Абе, идвайте и двата тук. Малко остана да буча. Комунисти ли бяха, уманисти ли бяха, мултимедийни артисти ли бяха? Ки бяха тия пенки, че ме питат от данъчното? Кви са ми по професия квартиранците? И защо са им шарени тиранците?
Кажете, господин адвокат, мога ли да ги съдя по закона за музиканците? Всесветската партия се заведе зар ужасен, зар ужасен музикант. А всесветската партия се заведе зар ужасен музикант. Боли ма главата. Цял месец не мога да си направя ремонта. Искам и аз да кърча мивки с братва. Но на тази привилегия само музиканта се радва! Мирише както млякото на мама. Мирише на... Познат ли ви този перверзен вариант на българския Amen Break бита от момиче без спомени? Имаме и други версии. Понеже малко ми писна, честно казано, правим един някакъв преход назад пак във времето и все едно съм ви върнал за загубеното време. Добре, защото? Какво? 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 Какво